Ето, намирам се до село Войвода, крепостта Диния. Това е на около 28 км от Шумен. Никакви указания, табели, нищо няма до тук. Добре, че прочетох в нета на една госпожа. Откъде точно се минава? Защото те минават от долната страна, където е много обрасло по принцип, а пък ето това е главния вход. Реставриран от 70-те години, мисля. Тук се лечи, че не е пипано, къде са вървели колите, се е издълбан камъка, каруците са вървели. Автентично е. Крепостта се простира на над 100 декара, колкото прочетох. Обаче са изкопани, реставрирани не повече от декар 2, да речем. Мисля се, че някога е работено, но кога, защо, къде?